Здравейте, уважаеми зрители! Започва днешното издание на предаването Добро утро с БНТ2 от Пловдив. Днес ще говорим за различните методи за релаксация, как да се чувстваме добре, как да почиваме и кои са новите тенденции в областта на релаксирането. Днес ще ви представим един метод, който за мен продължава да бъде енигма. Аз за първи път ще се включа в неговото демонстриране. За вас предполагам, че ще бъде изключително интересно, имайки предвид моите танцови възможности, които съм демонстрирал неведнъж в различни области на танцуването. Но, за да разберете за какво всъщност говоря, време да ви представя първият гост в предаването. Казвам добро утро и добре дошла тук в студиото на Маргарита Тодорова. Здравейте! Здравейте! Водещ на танцово-медитативна практика по метода Жива вълна. Да. Хайде сега да разкажем на нашите зрители какво представлява метода Жива вълна и въобще кой го е измислил, от колко време съществува. Да, малко предистория. Това е действително нещо ново за страната. Това е танцово-медитативна практика, Жива вълна, така се казва. Създателката е българка. Това е абсолютно българска методика. Казва се Весела Ангелова, от София е. И до сега основно в София се практикуваше. В Пловдив сме от септември месец. Вече се разлива вълната и из останалите части на страната. Във Варна, в Сливен имаме водещи, в Велико Търново. Така че тенденцията е действително да се разпространява из цялата страна, защото действително... Живата вълна тръгва. Тръгва, да. Концепцията на живата вълна е следната. Всичко в природата по принцип, знаете, е енергия, движи се на вълнови принцип, вибрира, както материалното, нали? Всичко материално, така и емоциите, така и нашето тяло. Като всичко това се вплита в един танц. Танцът е от край време, от древни времена, метод не само за себеизява, метод за релаксация, ако щете, дори на времето така са осъществявали връзката си с природата, знаете какво са представлявали древните танци. Ритуални. Ние не правим точно това, защото ние вплитаме всички тези методи. Това е, как да се танц на тялото. Свободен танц на тялото. В тази практика, нашата практика, няма заучени движения, няма точно определени фигури. Всичко е свободна себеизява на тялото. Танцува се на абсолютно съвременна музика, по-рок парчета, които са специално подбрани според своя ритъм, силата по енергийните центрове. Всъщност, Жива вълна представлява, така се разпределя на две вълни. Всяка вълна има по 7 ритъма, 7 парчета, така наречените, които всяко парче, всяка мелодия или песен е за определен център. Тоест да разбирам, че едно такова посещение или по-скоро една среща съдържа 7 песни. 2 пъти по 7. 2 пъти по 7. С малка почивка между тях. Защото първата вълна е нещо като разгряваща, а вече във втората вълна, пак вървейки по енергийните центрове, ние правим и някои упражнения, които водещия показва на участниците в сесията. Защото всеки път се работи по определена тема. Да речем любовта в мен или Вселената, или... разбирате ли, ние всеки път си поставяме някаква тема, върху която работим, дори моите мечти, желания и така нататък, за да бъде по-интересно. Целта е на цялата практика, от една страна това е фитнес за тялото, от друга страна това е фитнес за емоциите, за психиката. И основно разтоварване от стреса в ежедневието. Точно за това говорим и ние, за да бъдем по-спокойни, да бъдем релаксирани. Точно така, защото знаете, че през цялото време ние работим през деня с мозъка си. Той бръмчи, нали? Работим с него и в един момент ние не се центрираме в себе си, излизаме от това, натрупваме много стрес, много емоции, всякакви ситуации през деня. Затова, когато се съберем на Жива вълна, при определена, съответно там и обстановката е по-различна, нали, не е като тук в студиото. Там има осветление, там има допълнителни екстри, за да може максимално човек да се отпусне и да се разтовари от този стрес, да се зареди с нова енергия и да продължи напред в живота. Като не е необходимо човек да е по-сензитивен, да има повече усещане, не е необходимо да знае нещо за енергийни центрове или да има някакви
по-специални усещания как се движи енергията. А само да има нужда от релаксиране. Да, просто трябва да влезе в ритъма на музиката. Дали ще избере по-бавния или по-бързия, това е вече избор на самия участник. И моята работа е да насоча вниманието, изключвайки мисълта, съсредоточавайки се към определена част на тялото. Ние се центрираме точно там и се получават едни осъзнати движения с точно тази част на тялото, като продължават и другите да се движат, но мисълта основната ни е там и ние изключваме всички останали мисли. Този метод за релаксиране има ли някакви ограничения, примерно възрастови или полови? Не. Няма ограничения. Сега не може да дойде едно 3-годишно дете, което няма как да му съберем вниманието, но по принцип, по време на жива вълна, ние не говорим. Единственият човек, който говори, съм аз. И то не непрекъснато, за да успеят хората да се центрират в себе си. Всеки, танцувайки, изключва останалите. Танцува за себе си, не наблюдава другия какви движения върши, нито пък малко хора успяват в началото да го постигнат. Това се интересува какво другите мислят, аз как се движа. Просто пълен релакс, затваряне в себе си. Могат да танцуват мъже, жени, възрастни, по-млади, по-пълни, по-слабички, всякакви хора, всякакви възрастови групи и пол. Това няма никакво ограничение. Има ли все пак едно по-голямо притеснение в мъжете? Да. Идват ли мъже? Идват, мъжете са по-малко. В София, в интерес на истината, мъжете са повече. Явно там са по-освободени, отколкото в Пловдив. Тук също са идвали мъже, но жените са повече. Явно са по-отворени към такъв тип практики. Но като дойдат, виждат, че действително това им помага и в повече случаи жени са водили мъже. Дори наскоро дойде един господин така на доста, как да кажа, солидно изглеждащ. В първи момент човек би помислил, че би трябвало да се занимава с... Не, че не е сериозна жива вълна, но това са просто танци. Трябва да ви кажа, че този човек толкова добре се вписа в цялата обстановка. Бях очарована от него. Добре, ако искате да покажем на нашите зрители, да демонстрираме просто какво представлява метода жива вълна, пък и аз да защитя честта на пловдивските мъже, че ние също участваме и не се притесняваме, макар че трябва да си призная, и аз също изпитвам своите притеснения. Да, така е, всеки изпитва притеснения, са малко хората, които още от първи път успяват да се отпуснат. Ще покажем само, ще загатнем някои движения, защото с уговорка го правя, че в никакъв случай няма да бъде представена да усетят цялостното усещане на практиката. Но най-важното какво е? Работим за определени енергийни центрове, така ли? Ние в момента ще покажем за 1, 2, 3 примерно енергийни центъра. Аз ще ви заостря вниманието къде точно и какво. Горе-долу ще обясня. Просто ще маркираме като това е танца на моето тяло и на вашето тяло. В случай, като дойдат хората при нас, те ще танцуват себе си. В момента това е нашето разливане. Да. Добре, да покажем нещо на нашите зрители. Всъщност, най-напред да кажем, че не трябва да сме облечени, вероятно, по този начин. Трябва да сме спортно облечени. По принцип, жените е хубаво да са с поли, защото дълга пола, защото това събира женската енергия. Добре, дамите с поли, господата... Не е задължително. Господата не могат да са с поли, те са си с удобни дрехи. И откъде започваме? Може би ни трябва и малко музика? Да, първата музика, първият център. В момента ще покажем нещо. Тази мелодия е подбрана специално, тази песен, за втория енергиен център. Така. Това е център, който се намира на 7 см под клъпа, така наречения сакрален център. Това е центъра на нашата чувственост, на нашите взаимоотношения с хората, нашите усещания. За това, както в индийските танци, тук съсредоточаваме вниманието си основно в ханша. Добре, виждаме, това са леки и плавни движения с ханша. Това е някакъв женски танц, усещам аз. Да, тук е съсредоточена женската енергия, съсредоточавайки в себе си. Движим ханша. Имам чувство, че не ми се получава много добре, но... В ритъм с музиката може по-бързо. По-бързо. Бързия ритъм може и по-бавен. Добре, трябва ли да си мисля нещо, докато по принцип мисълта ви е осъзната в движенията за ханша. Изключвате други неща като трябва мисъл. Трябва ли да са затворени очи? Можете да затворите очите. Добре. Само да не падна някак. Няма да паднете. Това можете да движите останалите части от тялото, ръце,
Но основно движенията са тук в ханша. Ако ви е трудно, може да сложите ръцете в областта на ханша и да ги движите в такт с музиката. Добре. Това е най-обикновен танц. Представете си, че сте в дискотека и танцувате. Да, представям се, че съм в дискотека, но някак си там не мисля леко еротичен, фокусирано да, тук е, за определени енергийни центрове. Тук явно трябва човек да бъде малко по-фокусиран. Да, това е за този център. Тук Така. е женската енергия. Можем да Женската енергия не ми се отдаде много, да ви кажа. Ами, да, можем да приключим с тази Приключваме песен. с тази песен и преминаваме към някаква Към по-мъжка. следващия, понеже сме, нали, имаме и мъжко и женско начало Така е, тук. да. Във вас също съществува и женско и мъжко начало и енергия. В мен също. До този момент работихме върху женската енергия. Сега се качваме нагоре. Това е слънчевия сплит. Съсредоточаваме вниманието си в областта на кръста. Тук движенията са действително по-мъжки, по-насечени, защото това е нашия волеви център, нашия огън. Движейки останалите части на тялото, ние правим насечени По-бързи движения, по-бързи. Можете в бавния ритъм да ги хванете, можете в силния. Изключвате пак мисълта, съсредоточавате вниманието основно в кръста и много важен момент, начупваме гръбначния стълб. Защото по този начин задвижваме самата енергия. Вие няма да го усетите, но енергията се движи. Не е необходимо. Виждал съм рапърите да правят такива движения. Да, възможно и Може би те са танцувате в танца. по-навътре, да. Това е малко по-добре да ви кажа. Насечени, да, движения. И си правя каквото си искам, нали? Това е Основно метода. мисълта е насочена към това. Насочена мисълта към енергийния център, Към за който енергийния в момента център, който е в областта на хубаво хопа на раздвижване кръста. се получава. Хубаво раздвижване, да. Дори в по-ранни... Има ли време, в което е хубаво да се правят подобни упражнения? По-добре вечерта или по-добре сутринта? Ами ние го правим вечер, защото тогава хората са по-свободни. Да, можем да преминем към следващата мелодия. Тази е действително по-ритмична. Ето виждате разликата. В единия център е малко по-плавна, в другата вече ритъма се засилва. А сега това, което ще покажем с тази мелодия, работим върху петия център. Това е говорния енергиен център. Вие на вас това ви е професията. е важно, да. Това е начина и способността ни да се себеизразяваме. Танцувам точно в този център, се наслагвам в областта, работя в областта на рамене, ръце и врат. Енергийният център се намира тук, говорния, за това. Има една подробност, че в съзнателния нормалния живот ние наслагваме подсъзнателно целият стрес в областта на раменния пояс и на раменете. За това всички грижи ни тежат на плещите. Да, работейки и съсредоточавайки се в този център, ние изтръскваме абсолютно всичкия стрес, движейки рамене, ръце, глава и коса, като в метал, в погото. Всичко изтръскваме. Да, разбрах. И можем, докато танцуваме, да пеем, да пляскаме. Това е единственият център, в който ние можем да викаме, да пеем, да издаваме звуци, да се себеизразяваме. Да. И се получава нещо такова. Трябва ли да познаваме песните, които... Не е задължително. Може дори и да кажете ха-у. Съвсем не... Като във фитнес зала. Точно, като във фитнес зала. Да, разбрах. Това е всъщност по този център. Нали казахте, че трябва да мълчим докато танцуваме? Това е единственият център, в който не се мълчи. Можете да викате, да пеете, да пляскате. Добре. Да се изразявате, защото в живота... Не, мен започва да ми харесва. Усещам, че до края на предаването мога и да стана професионалист. Изтръсквате всичко. Добре. Целият стрес с рамене, с коса. Просто представете си, че сте на един концерт, на който си... елемент, наистина, да. Казано на жаргон, купе. Просто. Да. Изтръсквате абсолютно всичко. Има ли... Все пак казахте, че няма движение, но има ли инструктор, който показва някакви примерни движения? Защото, да речем, на мен не ми идва на ум никакво движение и просто си стоя. Аз съм това там, аз съм инструктора. Вие показвате. Да, всъщност достатъчно това, което показахме като мелодия. Можем ли да... Да, аз също даже се изморих малко. Изчислява ли сте колко калории се харчат при едно такова... Трябва да ви кажа, че е доказано, че при тази практика се харчат калории, колкото примерно при танците, латинотанците. Салса, това са по-динамичните, по-огнените танци. Веднъж се опитаха едни мои гости да ме научат на латинотанци.
Не се получи много добре, но пак бяха много изморителни. Между другото, тук също има вплетени и други танци. Също, без да искаме ние, примерно работейки на втори център, който ви показах, движенията с ханша, там също можем да вплетем елементи от друг вид танци. Просто тялото ни го диктува. Ако вие сте танцували салса някога, спокойно, без да се усетите тялото ви, ще включи салса. Това са движенията. И момента, в който вие танцувате, осъзнато с тази част на тялото, трябва да наблюдавате усещанията си, защото се получават така наречените задръжки. Това означава, че ние трябва да работим върху... Какво представляват тези задръжки? Задръжки. Примерно, танцувайки в третия енергиен център, където е нашата воля, нашата сила, силата ни да вземаме решения, може да усетим задръжка в кръста. Това само по себе си би могло да означава, че да, лека болка или просто не сте толкова гъвкав. Това, ние не сме тук да поставяме диагнози, но това само по себе си би могло да означава да ви заостри вниманието, че не сте достатъчно гъвкав в вземане на решения в живота. Добре, и бихте интересно. могли да поработите върху този аспект от живота си. Преди малко ме попитахте за това има ли някой, който насочва към движенията. Да, моята роля е точно такава. Ролята на водещия да подбира точните мелодии за всеки център и преди всяка мелодия да насочи вниманието към определената част от тялото, за да се получи това осъзнато движение и всеки да танцува себе си. Аз не говоря много в първата вълна, просто насочвам, а във втората правим някои упражнения, визуализираме или чисто физически упражнения с танца. Получава се нещо във вид на игра. Игра-танц. А последната песен си е чисто танцова медитация. Да, точно това ми беше и следващия въпрос. Танцовата медитация не е ли някак по-различно от медитацията по принцип, защото ние знаем, че при нея трябва да сме в покой, да. Не трябва да се движим, да се фокусираме, а тук става въпрос за танцова медитация с много движение. Да, честно да ви кажа, аз преди си мислих, че медитацията е свързана с едно статично състояние на всяка цена, заставане на едно място, затваряне на очите, центриране в себе си. Има хора, които малко трудно го овладяват това нещо. Не, че не могат, с малко повече труд се получава. Но това е ролята на танцовата медитация, че чрез самия танц, ние вглъбявайки се в него, в определените, насочвайки вниманието си към определени енергийни центрове, то се получава една медитация и без да се усетим, енергията се задвижва отдолу нагоре. Защото движейки, работейки върху първи център, ние движим крака, примерно, там енергията се задвижва във връзката с земята, тръгва нагоре към втори център, там задвижвайки определените части от тялото, тръгва нагоре. Тя се придвижва енергията, независимо дали ние го усещаме или не. И си върши своето. Добре, на финала на нашия разговор в едно изречение, защо да пробваме метода жива вълна? Хубаво е да се пробва, защото в този забързан живот, пълен с стресови ситуации, всички ние имаме нужда от разтоварване, от релакс, от зареждане наново с нова енергия, за да бъдем успешни в този живот, да взимаме правилните решения, в определените ситуации да сме достатъчно центрирани в себе си, да говорим толкова колкото трябва, по-малко или повече в определени моменти, да сме спокойни, за да можем да сме успешни, да взимаме точните и правилни решения за себе си и останалите около нас. И защото е така иновация от България и трябва да я подкрепим. Чисто българска, да. Имаме и рожден ден на жива вълна, навършва 2 годинки април месец. Честит рожден ден в аванс. Благодаря ви за гостуването и за първия урок, който ми предадохте по метода жива вълна, танцова медитация. Благодаря много на Маргарита Тодорова.